36 глава. Тогава началниците на бащините домове от семейство на потомците на Галад, сина на Махир, Манасевият син, от семейство на Йосифовите потомци, се приближиха и говориха пред Моисей първенците, началниците на бащините домове, казвайки: Господ заповяда на господаря ни да даде земята в наследство на израелите с жреби. И господарят ни получи заповед от Господа да даде наследството на брата ни Салбаат на дъщерите му. Но ако те се омъжат за някои от синовете на другите племена на израелите, тогава наследството им ще се отнеме от наследството на нашите бащи и ще се приложи към наследството на онова племе, което ги вземе за жени. Така то ще се отнеме от наследството, което ни дава жребият. Даже когато дойде юбилеят на израелите, тогава наследството им ще се приложи към наследството на онова племе, което ги е взело. И така наследството им ще се отнеме от наследството на бащиното ми племе. И тъй, според Господното слово, Моисей заповяда на израелите. Племето на Йосифовите потомци говори право. Ето какво заповядва Господ за Салбаатовите дъщери. Той казва: Нека се омъжат за когото им се види добре, стига само да се омъжат за мъже от семейството на бащиното си племе. По този начин никое наследство на израелите няма да преминава от племе на племе, защото израелите трябва да се превързват всеки за наследството на бащиното си племе. Всяка дъщеря, която има наследство в някое племе на израелите, трябва да се омъжи за някого от семейството на бащиното си племе, така че израелите да притежават всеки бащиното си наследство. Да не преминава наследство от едно племе в друго, но племената на израелите да се превързват всяко за своето наследство. И Салпадовите дъщери историка, както Господ заповяда на Моисей, защото Муала, Тирса, Игла, Мелха и Нуа, Салпадови дъщери, се омъжиха с синовете на чичовците си. Омъжиха се за мъже от семействата на потомците на Манасия и Йосифовия син. И така наследството им остана в племето на бащиното им семейство. Това са заповедите и наредбите, които Господ даде на израелите чрез Моисей на Моавските полета при Йордан, срещу Ерихон.